Ще ви дам една много силна техника, с която сами може да си отговорите на важен за вас въпрос. Първото и най-важно нещо е да поставим намерение, преди да направим това нещо, преди да направим техниката. Поставяте си намерение. Примери. Аз си поставям намерение да разбера защо нямам любим човек. Какво трябва да направя? Аз си поставям намерение да разбера как мога да постигна финансова свобода или да имам повече пари или да получа тази работа или нещо, което е важно за вас и в момента, примерно, силно ви интересува. И щом виждате това видео, това не е случайно. Пак искам да кажа. Така, и искам след това, като поставите намерението, да отидете в шкафа ви, където ви стоят книгите, библиотеката или където имате някаква книга. Интуитивно да вземете първата книга, която виждате, да отворите на случайна страница и да си поставите пръста някъде на страницата и да прочетете какво пише. Може само една дума да прочетете и да си отговорите на много важен за вас въпрос. Дори може да прочетете нещо, което всъщност ви казва какво точно трябва да направите. И тази техника може да я използвате, между другото, когато искате да вземете някакво важно решение, когато сте объркани и не знаете какво да правите, работи безотказно.